Обични в Господа, братя и сестри, празнуваме големият празник, отсичане главата на свети Йоан Кръстител. През годината свети Йоан има няколко празника. Знаем, след Богоявление, следващия ден празнуваме неговата памет. Той взе такова участие при това велико таинство, явяването на Светата Троица на река Йордан. Празнуваме неговото зачатие, 23 септември, неговото раждане, 24 юни. Днес отсичане главата му, намиране е първо, второ, трето намиране на неговата глава. Всеки вторник е посветен от седмицата на свети Йоан Кръстител. По свидетелството на Господ Исус Христос няма по-голям сред отродените от жени от Йоанна Кръстителя. Разбира се, след Божията майка, след Света Богородица, той стои най-близо до Бога и действително подобава да го почитаме, да празнуваме неговата памет.